Здравейте на всички! Днес ще си сготвим пълнено пиле с ориз на фурна. За целта са ни нужни една чайна чаша ориз, няколко стръка магданоз, 3 глави лук, едно цяло пиле, хубаво измито и 50 грама краве масло. Също така ще са ни нужни сол и черен пипер на вкус. Най-напред ще си нарежа лука на ситно. В дълбока тенджера или тиган на слаб огън си слагам кравето масло и ще задуша лука с 50 мл вода за няколко минути. След като задуша лука, си добавям ориза, една чаша топла вода, посолявам и оставям за 10 минути да ври. Добавям си магданоза и черния пипер, разбърквам хубаво и след това ще си напълня пилето. Изместих си пилето в тава, където го напълних с ориза и полях с малко олио и добавих сол, черен пипер и червен пипер. Разбира се, не е нужно да добавяте червен пипер, можете да добавите подправки, които на вас ви харесват. Слагам си тавата с пилето в предварително загрята фурна на 180 градуса и пека до златисто. От време на време с помощта на лъжица си поливам пилето с малко водичка, за да не изсъхне кожата. След като проверих няколко пъти дали пилето е изпечено, ето го и финалния резултат. Клипа ви е допаднал и искате да ме подкрепите, ми дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми, където ще откриете много вкусни и интересни рецепти. Също така можете да ни последвате във Facebook и Instagram. Ще се радвам да прочета вашите мнения, препоръки и забележки отдолу в коментарите. Благодаря ви!